Здравейте, приятели! Бъдни вечер е и всеки един от нас трябва да е настроен празнично, заедно със своето семейство в уютната ни къща и в прекрасна атмосфера. Къщата е украсена празнично, елхата свети, във въздуха се реят различни аромати на постните ни гозби. От тази вечер започват поредица от сбирки по маси, изобилие от храни, чак до след Нова година. Днес ще говорим как да избегнем прияждането и проблемите с стомаха, за да може да се насладим напълно на празничната обстановка. Първото нещо, което може да направите, е да ядете по-бавно. Тялото има нужда от време, за да освободи ензимите за разграждане на храната и да активира хормона за ситост, наречен лептин, който казва на мозъка, че вече сме се наяли и жаждата за глад намалява или спира. Когато ядем по-бавно, ние даваме шанс на тези процеси да се случат. И ние пък хапваме, а в същото време ние хапваме по-малко количество храна. Когато ядем бързо, тялото не може да засече толкова какво се случва и колко количество храна приемаме. Второто нещо, което може да направим, за да не прияждаме през празниците, е да комбинираме правилно различните видове храни. Първият пример е да комбинираме храна с голям обем, но с ниска калоричност, като зеленчуци, салата, заедно с храни с голяма концентрация на калории, като тестени изделия, месо и ядки. Така ние ще избегнем приема на твърде много калории наведнъж, а пък фибрите и влакнините ще помогнат за усвояването на храната. Също така ще помогнат и за усвояването на протеините и въглехидратите. Друга стъпка, която ще ни помогне, е да избираме до 2 до 3 вида различни храни наведнъж и да почиваме между приемите. Така ние ще започнем да разграждаме по-бързо храната, защото тялото няма да се обърква, да отделя твърде много ензими. Защото всяка една храна има нужда от определен ензим, за да бъде преработена. Ако изядем наведнъж пържола, картоф, ядки, мезета и отгоре на всичко сложим и алкохол, тялото ще се обърка и ще имаме много голяма нужда ще имаме твърде много време за храносмилване. Така че избягвайте да приемате друг пример и друга стъпка, да избягваме да приемаме твърде много сладки храни наведнъж, бомбони, изделия, торти и така нататък. Това е твърде много захар и тялото ще влезе в хипергликемия и ще имаме голям шок, защото ще се отделя огромно количество инсулин в тялото, а захарта в кръвообращението е токсична и ще имаме проблеми, защото когато имаме твърде много захар в тялото, то ще бъде в шок. Първоначално ще се чувстваме много енергийни, хиперактивни и в същото време ще се чувстваме много уморени и ще имаме проблеми с кръвното налягане и рискът да проспиме Нова година е голям. Сега ще ви дам няколко трикове и хакове, които могат да ни помогнат, ако всичко се обърка и не може да спазим стъпките по-горе. Първият е да се запасиме с храносмилателни ензими, които ще разградят храната по-бързо. Вторият трик е да използваме активен въглен. Когато активният въглен попадне в стомаха, той се увеличава многократно и попива всички токсини в стомаха, както и помага за храносмилването. Помага на черния дроб да преработи токсините, а когато ядем твърде много количество месо, то отделя много токсични вещества, като пурини. Като сложим и алкохолът, черният дроб много се затормозява и е много трудно да преработи токсините, и веществата, които са се образували. Така че активният въглен може да ни помогне много в това нещо. Активният въглен не се използва само когато сме се натровили. Напротив, може да го използваме и понякога, не ежедневно, но понякога може да го използваме, когато имаме нужда. Друг трик, който може да добавим към активния въглен, е приемането на витамин С, който също ще помогне за преработката на всички тези вещества, които са натрупали наведнъж в организма. Така че това бяха всички съвети, стъпки и трикове, които могат да ни помогнат по време на празниците, за да се наслаждаваме много повече на обстановката и на атмосферата
и да нямаме проблеми с стомаха, газове, болки, стомашни киселини и дори разстройство. Така че надявам се да съм бил полезен. Искам да отворя само една малка скоба към вас и да ви помоля, ако не разбирате нещо от нещата, които се опитвам да обяснявам, или нещо просто се чудите, не може да го разберете, не се колебайте да се свържете с мен. Ще се радвам да ви отговоря и ще се радвам да видя, че това, което правя, стига до вас и най-важното, имате положителен ефект. Искам да се извиня, ако някой от вас се е объркал, но най-важното е вие да получавате правилната информация и да имате ефект. Искам да пожелая на всички вас приятно и весело изкарване на бъдни вечер, весела Коледа и щастлива нова година. Това беше от мен и до следващия ни път.